Хората сме свикнали да мислим, просто това некак си може би грандиозния проблем на човечеството, но всеки един човек се приема себе си за главния герой. Защото той си е главният герой в неговия си филм, но това е проблем в смисъл на това, че некак си всеки си мисли, че света, защото той е главният герой се върти около него. И тогава се случва, че има точно толкова много въртящи се светове, колкото хора, разбираш. а това не е вярно, то не съществува по този начин. И, и нека си когато се опиташ всъщност да, да, да влезеш и да го разбереш това нещо, че не си ти то, който е главния и че не се върти всъщност света около тебе, започват много неща да се, да се променят и всъщност да успяваш да виждаш и да, и да помагаш истински на... и, и да обичаш истински. Сещаш ли се да не обичаш заради себе си, защото искаш да чуеш «обичам те» обратно, да не кажеш «обичам те», за да го чуеш. Да което кажеш... е условно обичане. Което, което е условно обичане и супер често го правим. Аз се фащам, че го правя понякога. Се, защото имам нужда някой да ми го каже. И аз го казвам пръв, защото искам да го чуя. И се, после слухтиш. Да. Дали, Дали ще го, го получиш? получиш обратно. Да. А може да го кажеш без да го очакваш. Все си това е правилният начин да го кажеш. Добре, как гледа а, вярата в тази твоя битка с егото? Еми то аз току-що горе-долу мисля, че го, че го представих. Тоест, аз малко или на, много... Мой... На, какво, на какво те учи тя да. в точно този аспект? Ами виж са, християнството точно е некак си за мене една от най-лишените от его, а, религии, просто защото върховният пример, който имаме ние за следване, е, е примера на Исус Христос, който беше перфектен, т.е. нямаше никакъв грях, но умря за нашите грехове. И това, е това е доста ли? тъжно, като се замислиш. Това е доста тъжно, но в същото време е безкрайно весело. <laughs> защото иначе ще да трябва ние да умираме за тия грехове. Защото греха, който носим, той е страшен и, е... И, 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 и ние всъщност не биваме наказани за него. Защото беше наказан перфектния, разбираш ли? Това е цялата концепция. А кой го е наказал? Той сам избира да го направи. Защото няма. А, защо още трябва да има наказание? Заради любовта си. Заради... Ами, добре ти ми кажи, когато детето ти открадне в детската градина, какво би направил ти? Еми, един зад врата. Което е какво? Домашно насилие. Не в рамките на смешния свят, в който живеем. Това е наказание в крайна сметка. Защото наказанието те. Научава на някакви неща. Наказанието е много хубаво нещо. То не е, то не е символ на омраза. Ти, ти не му даваш задвратник на врата си е, на, на детето си, защото го мразиш. Ти го правиш, защото го обичаш, защото искаш да го научиш, че така не се прави. Защото когато пипне печката, то се опари. Само, че в дадения случай е откраднал и ти го париш вместо печката. По същия начин, по тази причина, защото Бог е наш добър бащат, той няма как. Той, той, той защото ни обича, би трябвало да ни наказва. Само, че той дава си си за нас. Сещаш ли се? За да можем ние да не, да не страдаме по този начин. Отново, защото ни обича. <съща> Тоест, той е един парадоксален такъв. Сещаш се, той собствените си правила ги, <съща> ги изхитрява, така че ние да живееме добре. Сещаш ли се? Ти кога повярва, сещаш ли се? <съща> <съща> да. А um... Предполагам, и е било в труден момент аз не съм Беше чул в труден момент. Някой човек, който е бил на върха на славата си: о, Господи, е, сега да, да, да. започвам да вярвам. Беше в, теб. Е в труден момент със сигурност. Истината е, че аз през целия си живот нито за момент не си позволих да. Да не вярвам в смисъл в съществуването на Бога дори, защото много хора го поставят под въпрос, приемно и това, и така нататък. Естествено, че съм си задавал въпроси. Uh, но никога, дори когато бях най-далече от него, аз бях като едно средито дете, което не, не звъни на баща си по-скоро, отколкото, отколкото тотално... Знаеш, че го има, ама малко сега е не му така, го говориш. Е така, точно. Тоест да. uh, .е. аз винаги някакси в съзнанието си имах тая, това знание и тая надежда, хъм, буква, защото е надежда. И, и просто в един момент... Той ми понапомни за себе си, <съкъм> в момент в който и аз, нали, наистина не бях вече добре. И, а, и, и цялостно имах нужда от това напомняне, от това бащинско задвратниче, <съкъм> за което си говориме. Което такова айде, стягай се вече, стига толкова. Къде е вярата, Крис, и къде е църквата? Къде тези две понятия се блъскат <съкъм> Да, това е интересен въпрос. Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с Крис Макаров, за да ви напомня, че половината от зрителите на канала Чефо все още не са се абонирали и ще ви дърпам ушите. Така че моментално цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка хората, които все още не сте го направили. Така аз ще събера още повече смелост, за да каня и включително международни звезди, като Тейлор Суифт, Дуа и Кондолиза Райс. Благодаря. Истината е, и, и това не е нещо, което аз насърчавам задължително хората, които имат интерес към тази вяра да правят, но истината е, че аз рядко ходя на църква. А, просто защото това, което ми показа Бог, е, че аз съм бил много отхвърлен от църквата, когато бях по-малък. Преживях някакво, някакво отхвърляне и то от и институцията, така да се каже, която най-много трябва да те приема. Сещаше си. Какво си и... направил? Просто така се случиха нещата, защото прино съм бил по-алтернативен или защото съм Сещ. И те заклеймяват. Да, да, и то има, нали, някак си има. Ти го усещаш, не физически да ти кажат, няма да, да влизаш. Да, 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 абсолютно, абсолютно. То просто е някакво такова. И, и, и то, може би, аз съм бил по-такъв тинейджърски и съм се търсил за какво се фана, Сещаш се и, о, това е сега гадно, гледай то, как ме гледай тако. Но така съм се чувствал, чувствал съм се отхвърлен. И в някакъв момент просто това, което разбрах след като се върнах при Бога, е, че Същност, християнството не е а, християните, <си> не е хората задължително, ами е твоята твоето жива комуникация с Бога, ли се. И, и някакси това, това много ми промени също гледна точка вече и, и за църквата, защото аз мога да отида на църква и да не. И да не. Същиш, да не се заглеждам в какво ще ме издразни в това специално събрание, а да, да преживея въпреки, защото Бог ни обикна въпреки нашите тъпоти. Сърши се, аз също съм далеч от перфектен, но също така съм обичан. И по същия начин, аз може би, както и всички останали християни, не съм перфектния пример за перфектния християнин. Сещаш се. Тоест, няма как аз да. Нали. Ам... Та, как... да, е такова е някакво. Сещаш се. Смисъл, много, много съм в. Много съм много обичам Бога, много вярвам в Христос, не е задължително хода всяка неделя на църква, но когато отида ми е приятно и радвам се да се вида с други единомишленици. И вече това нещо, което си изпитал преди години, го няма и ти не си отхвърлен, нали? Абсолютно, абсолютно. А, по никакъв начин не се чувствам по този начин, особено... Да бе да, не бе много е готино, на църква е супер. Как се казва църквата ти? Ами, то това е, че аз не ходя на една конкретна, аз обикалям по, по, по различни места. Uh -huh. да. Но, чисто да ми го обясниш теоретично, защото не съм запознат, това е евангелска църква и има различни евангелски, евангелистки църкви, нали така? Не евангелска, да. Ами, истината е, че ние сме. Е, в... Протестанти. Да. Протестанството е не най-разпространената деноминация в България, но при едно е най-разпространената в Америка. Мисля всички американци, те са протестанти. А, протестанството тръгва от Мартин Лутер и така нататък, а просто се разпространява повече на съвсем на Запад, по-малко към нас. Нали, този, затова идват и някакви просто хората, които са неуки по този по повод, като чуят нали, протестантска или евангелска църква. Казват, това е секта нали? в общи линии, това е нека възпитано и от комунизма при нас и така нататък. Нали? Просто, за съжаление си, ги носиме тия белези. Искаш, не искаш. А... Нали? Особено като той не, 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 не ти е част от живота, не си, не си се интересувал, просто за, за тебе в общи линии е равно. За съжаление. Ние се опитваме да го промениме. Това малко или много, тази гледна точка. Но така да е, да, протестантска църква, а, разликата е. Разликата е, примерно, че а, в православната църква, примерно има икони, ние нямаме икони, нали, ние. Търсиме пряк контакт с Бога, не задължително през свещеник, например, или през образ. Както примерно и в католицизма, те също нямат икони. Мисля, т.е. те различните деноминации на християнството в общи линии. Какво значи? Че. По различен, незадължително единствения правилен начин се опитват да достигнат до Бога. И за който му е по-удобно да отида да гледа икони, ще отида да гледа икони, който му е по-удобно да, да се моли с негови собствени думи, ще се моли с негови собствени думи. А как се казват евангелските църкви? Примерно, в източното православие ще е примерно успение богородично да. или е, еди по по кой си. същия начин, просто не толкова архаичен. <laughs> с, мисля, примерно има църква. Че наистина ми е интересно как се казва Да, примерно църквата, на която съм ходил, нали, като малък, се, църква кръстопът се казва. Хали? А, да, да. Малко е такова, както си го. По-различно е наименоването. Ами. По-различно е в смисъл на това, че не се използва толкова архаична дума. И може да ги различиш. Това да, ми е мисъл. Да, да. Попаднах на една любопитна статия преди около две седмици в един такъв директно ти казвам, пощат Словейков, това е сайт с доста нали, театрални стати, mm. даже много харесвам а, слогана на сайта, който е зона свободна от чалга, което ме кефи като концепция. <laughs> Въпросът е, че те коментираха вярата в няколко модерни наши поп изпълнители и въобще от музикалната сцена и ги съпоставяха с а, отсъствието на такива представители от православието. И точното заглавие беше, нали, Uh, на една снимка Молец, uh, Миро, не знам, Павел Ивенци, Венц. и Венц, и Венц, и беше, сигурно, да, забравил mm. съм, и беше, не, протестантството атакува, това беше посланието, православието а, мълчи и спи. Какво е това противопоставяне? И отдаваш ли го на, на нещо? Не бе, не, не, аз също не видях е тази нужно? статия, но честно казвам, не, не, даже не разбрах точно какво Искат да кажат. Не, аз не смятам, че има подобно противопоставяне, ако това ти е въпроса. Тоест, .е. не би трябвало да има. Освен това, тази статия е писана от човек, който не е всъщност вярващ човек. Тоест, .е. няма реални познания за, за това какво се случва. А, не знам, наистина, даже... Странно е, защото... Мене вие... ми мина, ми мина покрай очите и не, не ми даже направи някакво грандиозно впечатление, който пак същото нещо е. Хората не знаят, не се интересуват, не са... Те занимават се с други неща. Вие да, да, да пеехте за протестанство, разбирам да, да, да го подходят така и да направят противопоставяне. Ама вие пеете за неща, които са далеч от това. Какво да ти кажа, не знам, наистина, не знам как да коментирам цялата ситуация, май не, не държа и да я коментирам. А, че? разбира се, да, просто ми направи наистина ярко впечатление. Не, ме, готино е че говорят хората. Се, в смисъл, интересно е, че, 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 че хората говорят, че се интересуват, че нещо. Това не, е, това не е лошо. Това не е лошо хората да, да любопитстват и да изразяват мнение. Това е яко. Това е хубаво нещо. Хората трябва да мислят и да изразяват мнение.